Удължаване на извънредната епидемична обстановка до края на ноември ще препоръча държавният главен здравен инспектор Ангел Кунчев. От края на другата седмица ще завалят вече и случаи, които са се предадени вътре в училищата. Нищо изненадващо няма да има. Недоволство в Самоков. Близките на прегазената два пъти жена се обявиха срещу решението шофьорът да бъде освободен под гаранция. Да го освободят за 5000 лева, толкова ли оценяват българските граждани? Съветът по правата на човека към ООН прие резолюция за наблюдение на ситуацията в Беларус. Светлана Тихановска представи исканията на опозицията в страната. Ние искаме незабавно спиране на насилието срещу мирни граждани и освобождаване на политическите затворници. Това са късните новини по света и у нас в петък, 18 септември. Добър вечер! Нови случаи на COVID-19 в училища у нас. Заразени са ученици в Бургас, Пловдив и Хасково. Заради положителен тест на преподавател, четвъртокласници от Шумен са под карантина и ще учат дистанционно. Има заразени преподаватели и в Стара Загора, Алеша Шаламанов обобщава. Третокласничката от Пловдивското училище Паисий Хилендарски е била на училище на 15 и 16 септември. На 16-ти майката прибира ученичката от училище, защото е разбрала за положителен тест на бабата. Направен е тест на детето. Резултатът е положителен. Целият клас минава на дистанционно обучение. 14-дневен срок те своеобразно ще спазят и карантината, в която са, както и ще се обучават заедно с своя учител. В Бургас осмокласничка от компютърната гимназия е заразена с COVID-19. Ходила е на училище 3 дни. Не е имала симптоми. Целият клас преминава в режим на обучение на електронна среда. Включително и учителят им по английски език, който има много учебни часове само с този клас. Всички контактни са под карантина за 2 седмици. Учителите в гимназията и съучениците на осмокласничката ще бъдат изследвани следващата седмица. Ако децата няма положителни проби от останалите деца, целият клас ще се върне обратно в училище. В Стара Загора 3 учителки от началния курс са заразени с коронавирус. Те обаче не били в контакт с учениците. Към момента няма да се налага карантина, нито ще се извършват PCR тестове. Причина за положителните случаи на коронавирус в училищата до момента не е началото на учебната година. Това са случаи, които идват от обществото и които ние хващаме за това, че училища започнаха работа. От края на другата седмица ще завалят вече и случаи, които са се предадени вътре в училищата. Нищо изненадващо няма да има. При какви условия цялото училище ще превключва на дистанционен режим, ще решават епидемиолозите на място. Решенията се вземат за всеки един случай по-отделно. Не едно и също дете положително в клас с 10-15 души и в клас с 30 души. Кунчев коментира и протестите на родители срещу носенето на маски в училище. Носенето на маска около 30-40 минути в училище, когато детето не е в клас, не създава никакви затруднения, никакви заплахи за психичното му и всякакво друго здраве. Заради есенните вируси, зараждащата се втора вълна на COVID в Южна Европа и началото на учебната година, главният държавен здравен инспектор ще предложи извънредната епидемична обстановка да бъде удължена до края на ноември. Затягане на мерки на този етап не се предвижда. Към обобщените данни на заразата от последното денонощие, новите случаи на коронавирус са 154 при направени малко над 5800 PCR теста. Това означава, че заразените са 2,6% от всички тествани. Инцидент от днес – нападение над локомотив в движение по линията София-Бургас. Пострадаха машинистът и помощник-машинистът. Освен драстичното посегателство върху водачите на машината, нападението е създало непосредствена опасност за пътниците в бързия влак. Извършителите все още се издирват. Около 8.30 тази сутрин между гарите Белово и Септември са разминали 2 бързи влака. От София за Бургас и от Стара Загора за София. Композициите се движили приблизително със скорост от 80 км, когато от последния вагон на едната към локомотива на другата полетял предмет, който счупил стъклото. Неизвестни лица от последния вагон хвърлят балон с вода
срещу локомотива, при което се чупи челното стъпло на локомотива и пострадва пряко помощник локомотивният машинист. Откаране в болница, предполагам, че не е имало само и вода в балона. Главният машинист е само с леки охлузвания. Успял да придвижи, макар и със закъснение, влака до Бургас, след като локомотивът бил сменен с друг на гара Септември. В момента повредената машина се ремонтира в депото в Пловдив. Служителите в БДЖ са категорични, че подобни деяния са изключително опасни и дори ги определят като атентати. Невенка Нистерова работи в железниците от 40 години и е преживяла не един инцидент. На Ихтиман влака спира. Тръгва влака след на движение, започнаха да се хвърлят камъни по влака по прозорците. При разминаване на два влака, машинистите по правило задължително оглеждат другата композиция за видими аварии, но никой не очаква подобни нападения. Никой не може да разбере стреса, на който е подложен локомотивния машинист. Никой. Може би единствени не разбират членовете на семействата. Средно 60 нападения с хвърлени предмети по вагони стават на година, като само през зимата тези инциденти намаляват. Другото важно от петък, шествие до българското представителство на Европейската комисия, премина 72-та протестна вечер в София. Недоволните срещу правителството и главния прокурор отново се събраха на площад Независимост и за поредна вечер блокираха движението в района. След това закачиха голям плакат на сградата на парламента и се отправиха към Еврокомисията, където залепиха същия лозунг с призив Европейския съюз да вземе отношение по случващото се в страната. Протестът завърши на Орлов мост. И към тема, която продължаваме да следим, близките на прегазаната два пъти жена от Самоков определят като несправедливо и необяснимо решението на апелативния съд в София да пусне под гаранция от 5000 лева шофьора Виктор Делигълъбов. Хората в града са притеснени, че 24-годишният мъж, който бил зад волана след употреба на наркотици, ще се укрие и ще избяга от правосъдието. Когато в средата на юни районният съд в Самоков остави Виктор Делигълъбов под домашен арест, хората в града реагираха така. Днес близките, приятелите и колегите на пострадалата 49-годишна Недялка Джикова казват, че нямат сили за нов протест и се чудят дали има смисъл да изразяват недоволството си. Казват, че в Самоков няма кой да ги чуе, а София е твърде далеч или с други думи – Бог високо, цар далеко. Неочаквано беше за нас, честно казано, изобщо не очаквахме да апелативния съд да вземе такова решение. Да го освободят за 5000 лева, толкова ли оценяват българските граждани? Първото, което си помислихме, че или намерисва на корупция, или се институциите си правят сечено на едната на другата. Сега не може обвинението си свърши работата в един момент съда така да... За нас този човек е престъпник и няма място навън. Това, което ни притеснява, че има вариант да се укрие или да направи друго происшествие. За дъщерята на Недялка Джикова е необяснимо как може да се определи 5000 лева гаранция за Делигълъбов при положение, че само за един имплант за ръката на майка и семейството е платило 2000 лева. Какво да си мисли човек? Просто не мога да повярвам и не ми се иска да вярвам, че българския съд съди така. След 50 дни в болница, 49-годишната Недялка е изписана абсолютно неподвижна. Тя е с памперс, не може да се обслужва по никакъв начин сама. Само дето говори. Говори, да. Тя си е адекватна. Адекватна е, напълно адекватна е, но е неподвижна. Шансът на Недялка да се възстанови е в рехабилитация 4 пъти дневно, която в Самоков няма кой да й прави. Това е принудило семейството и да намери начин да я настани в болница за долечение. И сега за пари. Да отпадне таванът за доходите на родителите за получаването на детски надбавки, иска социалният министър Деница Сачева. Така те ще се получават от всички родители. По въпроса за пенсиите, няколко варианта за осъвременяването им от началото на следващата година се обсъждат в момента. Те включват преизчисляване на пенсиите, отпуснати преди 2015 година, преизчисляване на всички пенсии или само на най-ниските, както и продължаване на месечната добавка от 50 лева, която се отпуска сега заради пандемията. Окончателно решение се очаква до края на септември, за да може разходът да бъде включен в бюджета. Предложенията ще бъдат гледани от коалиционния съвет, който трябва да вземе политическо решение, обясни социалният министър. На него ще бъде обсъдена и възможността за минимална пенсия от 300 лева.
Моето мнение като министър на труда и социалната политика е за преизчисляване на всички пенсии. Говорим някъде за около между милиард и 200 милиона и милиард и половина на година. По-скоро това, което е посланието в момента, е, че се опитваме да направим така, че от една страна да направим така, че пенсионерите да се чувстват по-добре в България и от друга страна да запазим все пак смисъла и солидарния и справедлив модел на пенсионната система, защото това е изключително важно за бъдещите поколения. А новият държавен заем от 5 милиарда лева стана повод за спорове в парламента по време на днешния контрол в пленарната зала. БСП обвиниха премиера в непрозрачно харчене, а финансовият министър Кирил Ананиев отвърна, че се изказват неподготвени. С мотив изтеглянето на нов заем от правителството, от БСП отново поискаха оставката на премиера. Питаха за нуждата от дълга и ще се повиши ли с него стандарта на живота. Обвиниха Бойко Борисов в непрозрачно харчене на средства и погазване на парламентаризма. За 10 години той не дойде пред парламента да внесе един бюджет, да присъства на една актуализация на бюджет. Всички плащаме, за да може един човек да харчи еднолично, непрозрачно, безотчетно за своето политическо оцеляване. Финансовият министър отправи критика към лидера на БСП, че не е подготвена. Посочи, че при новия заем правителството е постигнало най-нисък лихвен процент в цяла Европа и че средства от него ще помогнат да излезем от кризата с COVID-19. Когато решите да взимате думата по един толкова важен въпрос, какъвто е поемането на дълг и неговото използване, ще ви помоля или да се подготвите по-добре с истинска информация, реална информация, а не лъжовна. Веднага след като проведох емисията в сряда, ми се обадиха цялото ръководство на Европейската комисия и всички мои колеги, които ме поздравиха за постигнатия най-добър резултат през 2020 година. Левицата отправи питане към вицепремиера Томислав Дончев. Искаха да знаят, изработвали са национален план, който да успее да защити отпускането на средствата от Европейския съюз за преодоляване на последствията от пандемията. Свързаха тази тема с недоверие във върховенството на закона и честността при харченето на тези средства. Тази енергия, която има сред една голяма част от българското общество, която понякога е на постадите, ще бъде пропиляна, ако не доведе до промени. Ако няма усещане за справедливост, граждани не вижда смисъл от държавата. Ако на една възрастна жена на село се откранали кокошката и никой не е намерил крадец, в нейните очи каква полза от сложния ни институционален ред? Вицепремиерът каза, че ще са готови през октомври с национален план, за какъвто питат от БСП, и увери, че ще го предложат за обсъждане. България се стреми да подобри образованието и здравеопазването си, но бедността и социалното изключване представляват проблем пред страната. Това заяви премиерът Бойко Борисов на срещата на високо равнище за устойчиво развитие, която се провежда дни преди началото на 75-та редовна сесия на Общото събрание на ООН. Заради пандемията от COVID-19 тази година Общото събрание се провежда онлайн. Необходимо е подобряване на качеството на образованието и здравеопазването. Бедността и социалното изключване продължават да представляват предизвикателство. Необходимо е и надежно прилагане на законодателството за опазване на природата. Пандемията COVID-19 показва, че има сериозно изоставане в изпълнението на целите. На преден план излязоха изострените социални неравенства, бедността, сериозните последствия от промените на климата. Украинският премиер Денис Шмигал пое лично ангажимент за бързо откриване на държавно българско училище в Одеса. Това се случи на среща с българския вицепремиер и външен министър Екатерина Захариева. Сред обсъжданите теми са българската общност в Украина, интегрирането на Украина в Европейския съюз и НАТО и търговско-икономическите връзки. Шмигал прие покана от премиера Борисов да посети страната ни. Екатерина Захариева разговаря и с председателя на Върховната рада на Украина. Тя благодари за това, че с решението за административната реформа Болградския район беше запазен и дори разширен. Проблемите в съдебната власт са сред основните причини за кризата на държавността. У нас това е един от изводите в анализ на стратегическия съвет към президента. И още, че липсата на прозрачност и на реална отговорност са системен дефект в модела на управление. Според анализа, българските граждани нямат
българските граждани на практика нямат ефективни инструменти за участие в управлението и за контрол и въздействие върху властта. И още политика. Близо 300 души от градските и областните структури на СДС в Пловдив ще преминат в новата партия на Цветан Цветанов, която ще бъде учредена на 27 септември. На брифинг днес Цветанов се обяви срещу строежа на АЕЦ Белене и проекта Турски поток, а сред основните цели на новия политически проект очерта запазване на енергийната независимост на страната и следване на евроатлантическия път. На парламентарните избори формацията на Цветан Цветанов, Републиканци за България, ще се яви самостоятелно, без да влиза в коалиция с други партии. На национално ниво вече имаме съответните ядра, които са създадени в 70% в страната. Най-големият опонент, това е БСП и Движението за права и свободи. Най-близки като намерения, които искаме ние да реализираме и послания, които чуваме от други политически формации, това е Демократична България. От света бурята Янос върхлетя Гърция с силни ветрове и проливни дъждове. Циклонът засяга предимно Западна Гърция и островите в Йонийско море, както и областите Атика и Пелопонес. Съобщава се за наводнения на островите Закинтос и Кефалония, още от кореспондента на Националното радио Катя Пева. До сега най-силно засегнати са островите в Йонийско море. Драматично е положението с много материални щети на остров Кефалония. Вятъра, който на места достигна скорост 90 км в час, отнесе покриви на къщи, разруши временни постройки и заведения на брега на морето. Под вода са основни пътища. Не излизайте и не пътувайте, призова кмета на острова. На Закинтос има наводнени приземни етажи, изкоренени дървета и частично прекъсване на електрозахранването. Местните жители споделят, че от силната буря морето излязло на сушата. Яхти и лодки, които въпреки предупреждението на властите, бяха оставени от собствениците на котва, бяха изхвърлени от бурята на брега. Част от переботните връзки са прекъснати. На остров Итака с камбанен звън предупреждаваха жители и туристи да не остават в приземни етажи, а да се качат на високо място. Острова е без ток от тази нощ. Остават в извънредно положение 8 области на страната, през които преминава циклона. Призива на властите е да не се доближават жители и туристи до брега на морето и до реки в областите по пътя на бурята. Синоптиците прогнозират, че тази нощ екстремните метеорологични условия ще имат голяма продължителност. Циклона не се очаква да засегне Северна Гърция. Утре ще достигне остров Крит. В Женева съветът по правата на човека към ООН не прие, макар и с минимално мнозинство, внесена от Европейския съюз резолюция за наблюдение на ситуацията в Беларус и сведенията за нарушаване на човешки права. Русия, която няма право на глас, внесе 17 поправки, но те бяха отхвърлени. Светлана Тихановска представи пред съвета исканията на опозицията в Беларус. Каузата на протестите в Беларус беше огласена и в Женева. Светлана Тихановская, един от опозиционните лидери в изгнание, участва в напрегнат дебат на Съвета по правата на човека към ООН. Ние искаме незабавно спиране на насилието срещу мирни граждани и освобождаване на политическите затворници. Искаме докладчикът на ООН за правата на човека да бъде допуснат в Беларус. Искаме и провеждане на свободни и честни президентски избори. Тихановская подчерта, че ситуацията изисква незабавно международно внимание. Постоянният представител на Беларус в ООН отхвърли обвиненията за нарушения и чуждата намеса. При липса на мандат смятаме за неприемливо да се използва Съвета по правата на човека за оценка на изборите в дадена страна. Докладчикът на ООН за Беларус нарече обстановката катастрофална и отправи предупреждение. Нека да не позволим над европейския континент да се спусне нова желязна завеса. Ще припомня, че нарушаването на човешки права не е вътрешна работа, а е от интереса на международната общност. По време на дебата външният министър на Украина Дмитро Кулеба призова Русия да не предприема стъпки, които биха накърнили суверенитета на Украина и биха дестабилизирали региона. Актуална информация може да намерите в сайта ни bntnews.bg, в мобилното ни приложение и на Facebook страницата на Посвета и у нас. Следва спорт. Силия Илиев. Спокойна нощ!